Средата на януари минава и силно се надявам, че обещанията, които сме си дали, не сме ги забравили, не започваме да ги пренебрегваме. Аз ви представих програма за пречистване на организма, но все пак всеки знае своите нужди, своите предизвикателства, всеки индивид е различен, така че ще ви представя и още две програми. Едната е за отслабване, а другата е програма Energy. Сходното при тези програми е, че се набляга на храненето, в смисъл такъв, че не се гладува, на хидратацията, на физическата активност, както и на умствена и психическа нагласа. И тъй като е много важно във всичките тези програми, изобщо да няма никакви програми, промяната идва отвътре навън, но не само, е много важно не само хранителните вещества, които приемаме, а е важно всичко. От дома, грижата за нашия дом, до грижата за нашата красота и за нашето здраве. Така че с най-голямо удоволствие ви поканя на Експо, което е в София тази неделя 19, където ще можете наистина да разгледате абсолютно всички продукти и можете да си направите преценка, защото специалисти ще ви обърнат специално внимание и много професионално ще ви обяснят и за всяка програма, и за всеки продукт. Така че при желание оставам на разположение, за да се видим в неделя. Приятен петък!